Здравейте и от нас на 13 април. Вие сте с Култ, а аз съм Поли Гергушева. Ако все още се събуждате, бързо си направете кафе или чай и сядайте пред телевизорите, защото обещавам, ще е много интересно. Поп-иконата Мадона изненада всички с новината, че ще пее на финала на Евровизия на 18 май в Тел Авив и то срещу 1 милион долара. А голямата поп-звезда Филип Киркоров обяви ново турне с 5 концерта в България през юни. В същото време отвъд океана друга суперзвезда, Ума Търман, беше уловена от папараци да целува българина Мартин Мартинов и то в Нью-Йорк. Носителят на титлата Мистър България 2009 година разказа, че докато бил в обедна почивка от ресторанта, в който работи и похапвал сандвич, актрисата излязла от заведението и го прегърнала и го целунала. Ето виждаме и на снимката. Явно Мартин и госпожа Търман не са знаели, че наблизо има папараци. А апетитната Джей Ло пусна най-новото си парче, в което не само танцува на пилон, но и показва пишните си задни части. А най-хубавото е, че една от визиите й е ефектна бяла рокля, направена от българския дизайнер Живомир Домусчиев. Латинопевицата ще участва в нов филм, в който ще играе стриптизьорка. Интересното е, че за да се подготви за тази роля, сгоденикът и Алекс Родригес са посетили няколко стриптиз-барове, а работещите там момичета са и дали съвети за предстоящата роля. Много широко скроен се оказа този Алекс Родригес и наистина, доверието е едно от най-важните неща в една връзка. Но според ново проучване в Великобритания се оказва, че една трета от мъжете във връзка надничат в смартфоните на приятелките си или в техните профили в социалните мрежи и то търсейки доказателства за изневяра. Някои от тях признават, че го правят дори когато партньорките им спят. Е, само някакви си 50% от тях са се оказали ръгоносци, но това са подробности. Мъже не се прави така. А дали гаджетата на сексапилните Алекс и Влади надничат в телефоните, ще ги попитам само след секунди.